И да започвам влогчето на двора. Не чакайте. Така си потопих. Това е лед. Поле. Така, да започвам тук. Баба ми сади градинки, дори има и такива неща. И това е краси двора, по принцип да ви кажа. И така си вършиш, поправя пътека. Между другото ще си оправим на двора, защото е лесен. Тук има някакви кермики, такива неща. Боже, нали ми се закачила? Абе, къде бажината? И ми казвам, мене много ме страх бажин. Няма си показвам номера на къщата. Така. Това, ето тук снимахме влогчето или филмчето, да кажем, за изоставените сгради. Те ще чакате. Ще отидем и тук ще ви разведа. Там е изоставените сгради. Тук това е нашето, обаче тук не живеем. Не живеем в другата страна. Ето тук влизам. Ето тук влизаме. Това ми е колата. Няма да ви показвам кой е номера, защото може да сте виждали колата. И тук. Абе, тук е мазал. Тук са ни колелата. Това е моето, това е на братовчетка ми. Това са на Дени другите неща. Да, има плюшени играчки, мушени играчки и така нататък. Ето това е туалетната на котката. Това тук са ни мивките ни тук. Имахме папагали, те бяха много. Някъде 6, 5, 7, някъде 6-7. Така и тук сме за кучето. Даже ето тук. Има две страни, три страни, от които може да минеш. От тук, от там, където е колата. Чакайте само да видите номера. Ето номера не се вижда толкова, но ще го закрием все пак. Ето колата. Ох, леле. От тук и от другата страна, където ви показах входа. Ето тук ще видим малко пам за мишки. Чакайте. Мишка. О, леле, телефона ми ще прегрее. Той вече е прегрял. Чай да влезем тук на сянка. Така, това не го гледате. Да, защото вратата може да се затваря. И ето ги бебетите. Може ли да влезем при вас? Ще се изплашите ли, бе? Пръдлявци, ще се изплашите ли, пръдлявци? Така. Това ми е дворът. Ето имах едно чеверче, което си, който ми беше за тържеството. 29 май. This is good.